Ща да издарята. Аз не можа да я снимам. Ти ли би издарят сама? Ота с криза? Опа. Ай, ти падна на молница. Брат, тази ракета спря на конника, често ти казвам. И ета ракета се удари долу ръба на конника. И спря там. Явно това е било номер. Какъв номер, човек, тя ударил ръба. Абе. Вала, какво стана? Виж колко тънко започва. Кой ще кажеш? Какво става интересно? Голяма заря ще има после, момче. Юрчо най-добре се любува. Виж музиката, пръснаха. Бум. Ломативката изстрел. Каква е тази симфония, бе? Дайте нещо по-баста и с по-дебили работи. Да. Това ли ще зарядка? Ти срава, ще фъркат ли сега? Опа. Още едно лети нагоре, внимай. Той ще не се чува. Още две. Кулминацията ще е много хубава. Ето си струва да го снимаш. За ето съм съгласен, че дойдохме тук. Сега са интересни. Да. Свърши. Не е свършилото, сега едва почвам. И свърши. Не е свършило нищо. Мълши, летят нагоре. Зарята е много хубаво нищо. Да, предимно. Свърши. Не е свършило нищо. Не може да е свършило, човек, той кулминацията пръсва. Няма, ще още. То накрая трябва да се напълни небето такова от бубуци. Чай, нали кризата си да очумява, бах мала. Ей, сприти лампите, ей. То спушак. Сприти лампите, човек, моля ти сега. Пръсна. Ай, то е злобно. Нещо злобно, него е. Опа, още едно иди. Значи бая на високи стрела. Ние, много метрия, човек. Ай, две. Скъса. Ето и ефекти са голяма работа. Ето мога да го бия за края вече. Ети вече е края. Брат, ти вече ти кръста. Ти вече мога да кажа, че е края. Аз съм съгласен вече. Значи ти вече да, мога да кажа, че е края, но оно и не. Пръсна. Обаче и още може. Срежи му кабела на акумулатора. Срежи му кабела. Само минаваш отдолу на стартера му режеш кабела. Да. И всичко приключва. Значи мога да ви кажа, момчета и момичета, приятно ми беше от Варуша, предаваме на живо Гошо, Пешо и аз. Ами, може да си ходим вече. Свободни сте, момчета, има достатъчно курви.